Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая, днес е понеделник и е време за нов сезон и нов урок. Скъпи зрители, днес започва нашия нов седми сезон. За мен е удоволствие да бъдем отново заедно тук през септември. Надявам се, че имахте много хубаво и прекрасно и не много горещо лято. Сега да ви разкажа какво ще се случва в този сезон и какво ще ви предложим. Поради големият интерес на нашите зрители към първите ни два сезона, в този сезон, скъпи зрители, ние ще преповторим това, което вече, с което се запознахме в сезон 1 и в сезон 2. Ще ви го предложим в един по-добър вариант. И разбира се, за тези наши зрители, които вече са напреднали с материала, ще има специално за тях отделен един ден, в който ще ви запознаваме с напреднали граматика за напреднали. Но в този сезон, сезон 7, ние ще преповторим с това, което ви запознахме в първите два сезона, предложено по-различен начин. Естествено, ще има и много нова информация. И да не губим време. За да започнем да строим една къща, ние започваме първо от нейните основи. Така че, за да започнем да учим английски и да надграждаме, ние трябва да имаме основа. А знаем, че основата във всеки език, това е азбуката. И днес започваме, скъпи зрители, с азбуката, което на английски означава the alphabet. Алфабет на английски означава азбука. И да видим сега какво има в английската азбука и колко буквички имаме там. Започваме бавно и славно да произнасяме всяка буквичка. Ако искате, повтаряйте след мен. Те са доста по-различни от произношението на другите азбуки, като например, ако сте учили френски или немски, за това много ни е важно да знаем как се произнасят буквичките в английския. И по-нататък в урока ще ви обясня и защо ни е още по-важно, особено да узнаем в английския как се произнасят буквите, всяка една самостоятелно за себе си. Така че този урок е много важен за всички у нас, от нас, които искат да научат този език, а също пък още повече за тези вече, които живеят в англоговорящи държави. Така, започваме с първата буква и тя се изговаря на английски A. Изглежда като нормално А на всички други езици, а в английския тази буква се изговаря A. След това имаме B, а нямаме B. Имаме C, а нямаме C. Ако сте учили, пак повтарям, немски или френски, там произношението в азбуката е по-различно. Така че A, B, C, D и минаваме на новия ред. Вижте буквичката E, която ние изговаряме E, а в английски се казва I. Буквата, която изглежда като E, в английски се произнася I. Следващата е F, следващата е G и следващата е H, последната от втория ред, която ние, може би някои от нас са свикнали да казват като H. Но на английски това е буквата H. Трети ред. Буквичката, която прилича много на това, което ние знаем като I, тя се произнася I на английски. Така се пише и буквата, думата аз
на английски. I. Това е и буква, и цяла дума. И отново, трети ред, първа буква. Буква I на английски. Тя се пише, ние знаем като и, наблягам на тази буква, защото е много объркваща. Но се произнася I. Следващата буква е J. Тя е различна от G, с която се запознахме на горния ред. Тази е J. След J следва K. След K е L. И завършихме с третия ред. И отново I, J, K, L. Четвърти ред. M, mother, M. Не е M, а е M. Следващата буква е N. Не е N, а е N. Следващата буква O. Не е само O, ами е O. Следваща буква имаме P. Не е нито P, нито P, ами е P в английския. И отново да повторим този ред. M, N, O, P. Следващата буква. Следващ ред. Q. Вижте пак. Q. Буквата се произнася Q. Следващата буква е R, която ние сме свикнали да казваме на нея да казваме R. Буквата R, която изглежда като Р, тя е също подобна на Р, но се произнася R. R. Меко Р. Те нямат такова силно и твърдо Р като нас, така че тази буква е R. Ние в този урок ще продължим след това с всяка буква по-отделно. Сега произнасяме само ред по ред всяка буквичка пак самостоятелно. Да ви запозная като цяло с азбуката. След това имаме S, S, S. Не е S, ами е S. След това имаме буквата T, която не е T, ами е T. След това имаме следващия ред, започва с U. U, което може би ние сме учили като U в други езици. U е на английски. След това имаме V или V. Ние го знаем като V, но се произнася V. W, W. X е последната буквичка от този ред. Или U, V, W, X. И последен ред за наше щастие Y. Първата буква от последния ред е Y. И последната буква в английската азбука, това е буквата Z или Z. Може да се произнася и като Z, може да се произнася и като Z. И сега повтаряме още веднъж цялата азбука, буква по буква. Вие можете да повтаряте с мен. Първата буква, как я произнасяхме? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z или Z. Това е азбуката в английски език. Това са всички буквички, с които ще боравим в този прекрасен език. А сега, скъпи зрители, с какво продължаваме? Всяка буква
в този език или почти всяка буква се произнася по няколко различни начина. Ако имаме една буква, която произнасяме само по един начин в английски, то ние сме късметлии. И сега със следващите графики ще видите за какво става въпрос. Ето ви буквата Ей. Никакво А да не чувам. Буквата Ей. По колко различни начина може или се произнася тази буква? Виждате, затова съм ги номерирала. 1, 2, 3, 4, 5 различни начина, по които се произнася тази буква в английския. Защо обяснявам произношението в различните думи на всяка буква? Защото понякога получавам въпроса: добре де, тази буква не се ли четеше по този начин, сега защо звучи по този начин? Ами защото една буква в английски може да звучи по няколко начина. И ето ви скромния пример с буквичката A, която може да звучи по 5 различни начина. И ето вижте как сме, отбелязала съм в червено, на всеки ред, всеки ред, значи сега A в първи ред, как звучи буквата A. Да не съм чула да казвате Apple. Това непрекъснато го чувам, като в България да се използва Apple. Буквата A в думата Apple се произнася като Apple. Не се казва Apple. Такова произношение на английски няма на тази дума. Apple. Можете да отидете, даже да проверите на интернет. Има много страници, в които да чуете и британското, и американското произношение. И в двата случая със сигурност не се казва Apple, а се казва Apple. На този ред буквата A звучи като A. Apple Black Cat. Тя най-близо звучи до значението, което ние знаем. А. Apple Black Cat. На следващия ред, как може да звучи буквата A? Имаме April, месецът April и Taste. Какво ви прави впечатление тук? Че буквата A звучи като A този път. April, Taste. April, Taste. Значи на първия ред тази буква е звучала като А, на вторият ред тя звучи вече като A. На третият ред тя ще звучи като O. Also, Fall. Also, Fall. Значи до тук имаме три различни начина, по които може да се произнася буквата A. И имаме още два. Вижте, че номер 4, about. About звучи повече като нашето A. About и fauna. Fauna. Вижте, даже във втората дума имаме два пъти A и два пъти A се произнася по различен начин. Фауна означава фауна. Имаме последната буква, ни е важна. Фауна, about. Значи по четвъртия начин тази буква може да звучи като A и петото звучение на буквата A може да бъде като I. И в думичката orange. Orange. Пише се с A, но се изговаря с I. Orange. Така че, да произнесем отново всички думи с различното звучене на буквата A на тази графика. Започваме с Apple. Не Apple. Apple. Black Cat. April, Taste. Also,
fall, about, fauna, orange. И да се благодарим, че тази буква може да звучи само по 5 различни начина. И продължаваме, скъпи зрители, с следващата графика и буквичката B, която е по-скромна и има само 2 начина на изговаряне в английски език. Във всички случаи ми е направило впечатление, че гласните букви имат повече различни начини за произношение, отколкото съгласните, но и там има изключение. Така че буквичката B звучи като B. Няма да я произнасяме B. Няма да е, когато казваме азбуката A, B, C, D, ние си произнасяме тази буква B. Заглавието, името на тази буква е B, но тя звучи като B в първият пример, който имаме в графиката. Тоест, тя звучи като B в думите. Ето ви първият пример. Book, web, humble. Book, web, humble. Имаме звученето, звукът B, който, буквата B, което звучи като B. Във вторият случай обаче имаме беззвучие на буквата B. Тоест, тя не се чува при произношението на тези думи. Има и такива думи в английския, в които някои от буквите просто не се чуват и вие ще видите, че има и други такива примери с други букви. Така че B в много случаи може да бъде и беззвучна. Тя да не се чува. И как се произнасят, да прочетем и тези думички. Come, come, бито не се чува. Climbing, climbing. И thumb, thumb. Come, climbing, thumb. И това са двете различни начина на звучение на буквата B. Тя по-скоро и в повечето случаи си звучи и се произнася като B. Да ги повторим. Book, web, humble и беззвучната B, come, climbing, thumb. Преминаваме към следващата буква, която е C. Буквата C и да не чувам C. Това е буквата C. Как може тя да звучи в английски? И ето ви първият пример. Тя може да звучи като K. Cat, cake. Cat, cake. Значи първото изучение е като К. Ще я чуете като К, защото тук е специално за буквата C ми се задава ни много въпроси. Защо се пише Ц, нали? Защо се пише С, па се произнася К? Ами защото така. Ето, cat, cake, така че не се изненадвайте. Второто звучение на буквата C може да бъде като С. Българското С. Center, nice. Нали, виждате това в червенкото. Center, nice. По този начин, като С, може да звучи и буквата, буквичката C. И третият звук е Ш. Precious, delicious. Precious. Вижте, precious, delicious. Няма delicious, няма precious. Окей? Имаме precious, имаме delicious. И отново да повторим всички думички от тази графика за произношение. Cat, cake, звучи като К. Center, nice, звучи като С. И precious, delicious, звучи като Ш. И преминаваме към следващата буква в английската азбука. Да видим коя е тя. D
скромно отново, само с два начина. Това е първият път, първото изречение, първият пример. Dear, window, red, D звучи като D. Dear, D. Dear, window, red. Второто звучене на D е като Т. Вижте, baked, второто изречение, номер две, първата дума, baked, тя се чува като Т накрая. Smoked, baked, smoked. Значи, имаме само два начина, по които се произнася буквата D. Заглавието, името на тази буква е D. Тя звучи като Д и като Т. Dear, window, red е Д. И във втория пример е baked, smoked, като Т. Толкова и с буквичката D преминаваме към следваща буквичка и гласна буква. Има поне 5 начина, по които да я изговорим. Така, запомнете я тази буквичка. Тя прилича на Е, но в английския се изговаря И. Тук е един от... Това беше един от трудните ми моменти на мен, да запомня, че буквата Е се казва И на английски. И на много хора това е трудно, но ще свикнете, като си повтаряте буквата или като упражнявате да казвате буква по буква всяка от тези думи. И така, да започнем с първото значение. Първият начин на произношение на буквата И. Тя звучи като Е. Elegant. Egg. Hello. Elegant, egg, hello. В този първи пример буквата И звучи като Е. Във втория пример звучи като evil, green, he. Звучи като дълго И. Evil, green, he. И отново, звучи като дълго И. Evil, green, he. Третото значение, значи гледаме тази само буквичката в червено. Resume. Resume. Което звучи като A накрая. Значи, можете да я срещнете произнесена и в този вариант. Четвърто произношение на буквата И е близо до нашето А. Eleven. Enemy. Eleven. Enemy. Това е eleven. Eleven, аз съм свикнала да го произнасям eleven. В речниците дебелите книги е записано като 11. Така че, щом така са писали те, значи, но в различните езици се произнася с различните акценти, може да го чуете като 11, като 11, като 11. Правилният начин е 11, близо до нашето А. Така че това е четвъртият начин, по който можем да произнасяме буквата И, като близо до А. Не е типичното А българско, но е А. Enemy. Eleven. И последното произношение, това е беззвучно Е. Вижте, той в тези всички случаи се намира в края на думичките. И пак давам Orange, orange, вижте, накрая ни произнасяме И, което означава, че то е беззвучно. Blue, отново не се произнася И
5, цифрата 5 се пише по този начин. Така че и, звукът и, буквата и може да бъде и беззвучна. Тоест тя да е да съществува като буква в думата, но да не се произнася. Orange, blue, five. И сега да произнесем всички думички от тази графика, за да видите и да направите разлика всъщност колко, по колко различни начина може да срещнете тази, да звучи тази буквичка. Коя беше тази буква? Това е буквата И в английски. И сега, elegant, egg, hello, evil, green, he, resume, 11, enemy, orange, blue, 5. И да кажем чао на буквата И за сега и да преминем към следващата буквичка, която е F. Тя също е скромна, тя е гласна буква, те нямат по много звучене. Нямат много начини за произношение. Ето ви, F звучи като F, но името на тази буква е F. Тя звучи като F. Fire, left, golf. Fire, left, golf. Обаче, кое друго може да звучи като F в английския? Комбинацията от буквата P и буквата H се произнася F. И ето ви тази дума. Как според вас се произнася? Photography. Photography. Или philosophy. P и H в английски образуват F, коя, всъщност F, звукът F, а не буквата F. Така че самата буква F може да звучи само по един начин и пак казах за наше щастие. Fire, left, golf. Продължаваме с следваща графика и последна за днешния урок. Буквата G. Това е името на тази красива буквичка. Обаче, как може тя да звучи в английски? Първият пример. Г. Тя звучи като нашето Г. Grow, August, drag. Grow, August, G, drag. Г. Вторият начин, по който тази буква може да звучи, това е Дж. Дж. Тази буква се произнася като Дж в някои думи. Вижте и няколко от тези думи. Джордж. Джордж. Дж. Фридж. Фридж. Дж. Gentle. G. Gentle. George, fridge, gentle. Следващото звучене. Имаме genre. Genre. Значи буквата G може да я чуете и като Ж. Genre. Garage. Genre. Гараж. И последно, и тя от своя страна е решила понякога да излиза в нелегалност и да не се произнася. Вижда се, но не се чува. Ето ги и следващите два примера. Sign. Не се произнася буквата G. Sign, то значи отново, тя отново е беззвучна. Т.е. за първи път тя е беззвучна, но както дадохме и предишни други примери с други буквички. Sign, знак, singing. Singing, вижте, значи тук имаме две G.
Първото G се произнася като Г. Синг. Сингинг. Но последното G не се произнася. То е беззвучно. И той обикновенно на него завършва, когато е в инг форма и е на края на думичката, той обикновенно е беззвучно. Вижте, singing, така се чува, singing и sign. И така, буквата G можем да произнасяме по 4 различни начина, като G, grow, August, drag, като J, George, fridge, gentle, като Ж, genre, garage, и беззвучно, sign и singing. И това, скъпи зрители, беше последната графика за днес. За толкова не стигна урока, но ще изчерпаме цялата азбука с всичките буквички и техните произношения до края на седмицата. Така че очакваме да ви видим отново тук утре с нас, а ние ви пожелаваме прекрасен ден. Пишете ни на нашата Facebook страница Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Have a good day!